Супер добрата оферта, лодка за захранка, 180 точков GPS тип катамаран, пускане на захранката в средата и две куки отзад. Само 199 евро, който пари се обади и негове. Една от стабилните на вятър и вълни. Това е лодката Jerry 5, 199 евро. Сега ще я видим от всички страни. Така, отдолу да я видим. Така. Отзад има две куки, два коша за захранка. Сега ще ги пробваме. Отваряме лява кука първо. Лява кука, лява захранка, дясна захранка. Сега ще видим куките. Лява кука и дясна кука. Ето го дистанционното пак. Моторите. Ляв мотор напред, ляв мотор назад. Десен мотор напред, десен мотор назад. Двата мотора едновременно назад, двата мотора едновременно напред. Само 199 евро Jerry 5. Който първи се обади, негове. 180 точков GPS тип катамаран. Ако искате първо на вас да се появяват подобни оферти и след това на всички останали, така че да може да се възползвате вие да сте първият човек, който звъни за определена лодка, трябва да се абонирате за канала ни и така имате най-голяма възможност някой да не купи лодката преди вас, а вие именно да я купите. Така че абонирайте се за канала, ако искате да поръчате лодката, пишете ваш телефон на лично съобщение или се обадете на някои от телефоните на Яко БГ или някои от телефоните, които са в сайта ни.